Истини, от други разказани. Всеки има в себе си една възможности. Не сме ги изпуснали. Да направим нещо малко, но за някой друг. Да можеш ли ти? Колко малки сте били, за големите мечти. Бягахме изненадани и боли, бяхме сами. Колко малко видели, от големите мечти. Бягахме изненадани, но може да бъдем заедно, да бъдем след едно, да бъдем заедно. По-добри, но малко трябва. Хиляди различия, изгубиш много точия. това? Да. Така, нали знаете, че утре не учите? Знаем. Няма да дойдем и това може да го дадеш. Искаме да я отворите пред нас, да видим. Бурия. Кавалер. Ще дойде, нали? Ще дойде, няма избор. Благодаря за оказаното внимание. Ние благодарим за всичко. Е, това е карикатурата и цветята. Да, господин Емсък. Не съм Не само община е тук. Хайде, я изправи се. Не, ти не можеш да се справиш. Госпожо, можете ли? Аз съм Коледа Елха. Четири, пет, шест, седем, осем, девет, 10, 11, 12.